Тони Робинс разказва една история от неговото детство. Имало е време, когато семейството му били доста материално затруднени. Млад мъж дошъл да им остави продукти. Подарък за тях в трудните им времена. Малкият Тони бил много радостен от това, но баща му, той бил много ядосан. Защото бил приел този жест като доказателство и натриване на носа му, че не може да се справи финансово и да се грижи за семейството си. Неговото отношение към случката определило емоциите му. При Тони било друго. Значението, което той дал на случката, било, че може да се разчита на непознати да ти помогнат, когато си в нужда. И що можело да се очаква от някой непознат да ти помогне, тогава и ти можеш да направиш същото. И така, изводът от неговата история бил, че значението, което отдаваме на случките и събитията, оформят нашия живот. И за да имаме по-добър живот, е добре да контролираме и разширяваме нашето отношение и възприятие към ставащото.